Здравейте хора, добре дошли в това ново видео, където ще правим прогнози за WWE Backlash или WWE ответен удар. Това ще е първото pay-per-view на Световната федерация за тази година, което ще е във Франция, което е плюс за нас, повечето хора в Европа, а пък минус за хората в Америка и държавите близо до Америка, т.е. Мексико, Пуерто Рико и така нататък. Добре, започнем с тези прогнози. Искам да кажа само, че съжалявам, че правя видео на няколко месеца, защото да ни кажа, че направя завръщане и така нататък, но това не се получи, понеже няма матури тази година, трябва малко да се стегна. Но днес ще направя завръщане, но не само ще направя прогнози за WWE Backlash, ще направя реакция на WWE Backlash и това тези реакции тези реакции ще дойдат утре. Пък ще има ревю на WWE Backlash от други ден. Тоест, тези 3 дни очаквайте 3 клипа. Тоест, този сега приносите ми за Backlash, утре реакция и от други ден, и от утре ревюто. Така, но преди да започваме с клипа, обърнете се канала, дайте лайк на това видео и нека започваме с ревюто. Обърках се прогнози. Първия матч то ще е мейн евент, но това е първият матч, който ми излиза тук. Е AJ Styles срещу Cody Rhodes за титлата, WWE титлата. този матч очевидно знам кой ще го спечели. Това е AJ Styles, няма етапа, ще бъде Cody Rhodes. Взигаме Cody Rhodes като този непобедим кичист, разбира се, до SummerSlam поне, или поне до Cage 41. И AJ Styles, вече заслужено се получи пуша, заслужено се получи чемпионшип матча, като би LA Knight в SmackDown. Ще да бъде ако бяхме получили Triple Threat, LA Knight, AJ Styles и Cody, това ще да бъде по-як матч, но и това става. Но това е матч, който преди никога сме виждали между Cody Rhodes и AJ Styles. Това е първият матч между тях. Последният матч, който беше между AJ Styles и някой от семейството на Rhodes, беше Dusty. Бащата на Cody. Кой ще помня, че матч ще бъде забележителен, той ще бъде перфектен, няма какво се обърка в този матч. Разбира се, кой ще спечели, но това ще е лесен матч, лесно предиктване, Cody Rhodes спечели този матч. Следващия матч, който беше потвърден преди няколко дни, беше за Heavyweight титлата между Damien Priest и Jey Uso. този матч ще бъде много интересен, ще бъде малко по-така, доминантен от страна на Main Event Jey Uso. Но мисля, че тук отново тази прогноза е лесна, защото мисля, че Damien Priest ще победи, обаче на намеска на The Bloodline, т.е. Селсико е Тама Тонга. Тама Тонга, новото попълнение на Bloodline. Всичко ще върви перфектно за Jey Uso, матчът върви перфектно, докато не дойде Bloodline и му попреча за победата. И така Damien Priest прави неговия финишър, Sound of Heaven, кой беше там, аз не знам, 1, 2, 3 и мисля, че това ще бъде прилична лесна победа, но пък няма се шокирано, ако не дадат победата на Jey Uso и дадат неговата Heavyweight титлата на Jey Uso, но мисля, че ще е по-идеално, ако има рън с по-така мидкард титлите, но пък няма да се разчаровам, ако не вземе и Heavyweight титлата, защото Damien Priest не става за нищо. Не се обиждайте, Damien Priest фенове. Следващия матч, каквото ми излиза е трона заплаха, Triple Threat за титлата на момичката титла на WWE, т.е. Бейли, Наоми и Тифани Стратън. Тифани получава пуша, който заслужава. Тя е доста талантлива кическа и мисля, че заслужава пуша, който тя заслужава. Получава чемпионшип матч. За Наоми и тя се получава заслужен пуш. Сега, това е още очевиден матч, който за предизването това е Бейли. Но мисля, че ако Бейли победи, Triple Threat на трона заплаха няма дисквалификация. Ще дойде Ния Джакс, въпреки че не харесвам. Ще дойде тя. Ще помогне на Бейли, защото не че иска, просто трябва да помогне.
като напада Тифани Стратън и Найоми. И така Бейли взема пина, нали, взема туша. И ще видим, нали, може би в същото пейпер четворна заплаха на Джакс, Тифани Стратън, Найоми и Бейли. Не знам, мисля, че така ще се уредят нещата. Може да не стане, не знам. Ще видим. Но това е моята прогноза за този матч. Бейли побеждава с помощта на Ния Джакс. Та, имаме още един момичешки матч, който е за титлите на тактим, титлите на момичетата. Кабуки Warriors, Аска и Кайри Сейн срещу Бианка Балер, Джейд Кардион. Значи, този матч много специалисти казват, че това е матч, който ще го вземат ще го вземат Бианка и Джейд Кардион, но аз мисля, че това ще трудно матч за предизвик, защото, нали, от една страна искаме да вземем Кабуки Warriors като ни опасен тактим, като опасен тактим, заедно с Damage Control, но пък от друга страна трябва да вземем Джейд Кардион по някакъв начин. Нали, с Бианка Балер, тя се звезда вече, нали, в кетча, има много момичешки титли синглс, така че не мисля, че това е повече за Бианка, това е повече за Джейд Кардион, ако, нали, ще спечелят те. Но мисля, че има две неща, които могат да станат. Значи, Кабуки Warriors печелят титлите и Бианка Балер, Джейд Кардион, Бианка Балер или Джейд Кардион ще имат, нали, някакво неразбирателство и, нали, някой вече ще търне на другите. Тоест може Джейд Кардион да търне на Бианка. Не се знае. Но пък ако, нали, Кабуки Warriors загубят техните тактики им титли, нали, Кабуки Warriors ще се разпадне, разбира се. Може би Кайри Сейн ще нападне Аска, може Аска да нападне Кайри Сейн след матча, не знам. Всичко не се знае. И това е един от трудните матча, който се прогнозира, но мисля, че се склоня към прогнозата на специалистите. Тоест Бианка Балер, Джейд Кардион. Последния матч, който мисля за тук е Ренди Ортън и Кевин Оуънс срещу Bloodline, т.е. Солскова и Таматонга. Там този матч ще бъде, според мен, матч на вечерта. Матч на вечерта ще бъде як матч, ще бъде интересен, ще бъде забавно, но пък отново е лесен за предиктване, което е тъп, защото трябва да има матч и всеки матч, според мен, трябва да е матч, който да не бъде лесен за предиктване, да бъде труден, да бъде... Това го прави матч за мен интересен, който не може да се предикне. Но моята прогноза тук е, че Bloodline ще се печели с помощта на нов мембър на Bloodline, който беше, забравя го. В момента е в инди сцена, така че не знам, но мисля, че ще дебютира скоро, заедно с един и друг. Двама нови Bloodline мембъри ще помогна на Солскова и Кевин Оуънс, на Солскова и Таматонга, да вземат победа срещу Кевин Оуънс и Ренди Ортън. Та матчът вече ще бъде този матч, според мен, тактик матч между Ренди Ортън, Кевин Оуънс и Bloodline. Но да. И като за последно, моята прогноза мисля, че един човек ще завърне в WWE, този е Uncle Howdy. Значи това е отново лесно за предиктване, понеже има много QR кода, има много тизъри, че Uncle Howdy ще се завърне, така че мисля, че това ще се получи. Uncle Howdy ще се завърне в WWE. Не знам как, може и да не се завърне Uncle Howdy, това не се знае, но на 90% знам, че Uncle Howdy ще се завърне в WWE. Това са моите прогнози за Backlash. Какво ви мислите за моите прогнози? Какви са вашите прогнози? Пишете долу в коментарите. Аз ще се опитам да ги прочета всичките. И да, отново казвам, това е програмата за Backlash. На този тип, който гледате в момента са прогнозите, утре е реакцията и от другите ще бъде ревюто на Backlash. Така че да се притесняйте. Да. Отново казвам, съжалявам, че правя, нали, така клип на няколко месеца, но това е задържал в програмата. Въпреки, че не искам. Така. Виждане хора, ще видим после за реакциите. Чао.